Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Асен и в този клип на Clash Royale ще пушваме до топ 200 в България. Както виждате, аз съм 4102 купи, а този на 200-то място в България след тресването на сезона е на май 4120, ако не се лъжа, последно го видях на толкова. На 4124, което означава, че една игра ще ни прати точно на 200-то място, може и по-напред в България. И на края на клипа ще отворя и този Giant Chest. И направо сменям дека на втория и нека да започваме. И да, хора, ако това е първи път, който гледате мой клип, може да абонирате и да лайкнете клипа, ако ви е с кефи. И да, играем срещу Zulch от Castle Blood и е 12 лева, разбира се. Винаги след трескането на сезона са такива на тези купи. Дори видях и играх два пъти срещу лево 13. И разбира се, ме победи. Тук ще пусна лок и не оцелих един от гоблините, но както и да е, само ще вземе един хит. Тук взимаме доста демидж, то ми дава well played. Чура се обаче дали да фарбълна еликсир колектора му, защото той така ще вземе много еликсир, но сега няма. Всъщност да, няма. Ще изчакам той сега да пусне нещо, той пуска голем, разбира се, ето защо му е еликсир колектор. И поне имаме каунтър на голема, който е Inferno Tower, а сега чакам да пусне... Не, съпорта му е най-туич. Добре, сега. What the fuck? Ще пусна и така. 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 О, пак втори. What the fuck? Той е... Какво прави? Добре, спряхме му пуша. Всъщност още не сме, но сме на път да го спрем. Голема е на много малко, обаче все пак ще вземе два хита май. Не, един и ще издригне. Което е седно взима втори хит. Ще пусна тук лога, за да мога да взема принцесата и тя все пак удря миньоните. Ами той има интересен дек, голем, найтвич, принцеса, еликсир колектор, гоблин ганг, клоун и мирър. И ето го пак, в момента нямам еликсир, ще опитам да направя една бърза контратака. От това ще не е взел еликсир, но всъщност е взел. Достатъчно за да пусне гоблин ганга. И сега сме изправени пред дилема дали... Не, джиджи. Така, ще пусна това. Ще пусна скелет на армито, като се надявам, не, той ще го клонира. И сега голема с батовете ще ми вземат кулата, защото не мога да направя просто нищо по въпроса. И ето и втори клон дори. Така сега в момента той си изхъби еликсира, ще направя една бърза контратака, като се надявам, добре. Добре, стакна се върху майнера, принцесата, и тук успяваме да си върнем кулата, който му умира. Така, правим един бърз контрапуш отново на другата кула. Така, ето го лога. Който май ще вземе и принцесата, не. Бе, принцесата оживява. Сега дали той ще остави... Съпортва най-пичо, добре. Ще остави принцесата за сега тоя. Тук най-пичо да не умре. Не умира. Ще фарболна. Ох, какъв фарбол. Сега ще сложа принцесата отзад. Така, нещата сега не изгледа толкова зле. Освен, че има 50 бата на кулата ми. Но, добре, справихме се и с този пуш. Голема пак ще вземе и два хита на практика. И сега трябва бързо да направим някаква бърза атака. Защото иначе сме свършени. Значи, така, добре, докато няма еликсир. Пълна атака. Така, той в момента няма еликсир. Трябва една да се върна обаче от този гоблин ганг. Добре, кулата му пада. Оле, дори не гледах неговата кула, кулата му пара на 321 хел, това е една от най-напечените игри, които съм играл. Но все пак, клъчваме победата, вземе 30 купи срещу левел 12, което ни поставя на... сега ще видим със сигурност е топ 200 в България, нека да видим на кое място е за сега. На 190-то място след трескането на сезона, аз вече съм в топ 200 в България. И да, се опитвам да сигна до Challenger 2 и целта ми за този сезон е сигурно Challenger 3, па може и Master, ако успеем. И да, сега е време пък да отворим и Giant Chest и се надявам да има легендарна, макар че едва ли. Така, един час остава да... Айде, дано има легендарна. 57 рерки и 287 карти трябва да минат преди да има легендарка. Отваряме. 4 карти, добре. 48 бата. 181 запа. 28 хил и щом не присвятка, значи няма да има легендарна. Ще има още едно рер и то ще бъде 30 мускетара. Дори нямаше епик в този Giant Chest, обаче все пак взех батове. И дори май ще ги апдейт, да, дори ще ги апдейтна в клипа на 9 левел.
И да, хора, надявам се да ви е харесал клипа, ако е така, дайте лайк, абонирайте се и ще се видим в следващия клип.